И здравейте, в днешното видео ще ви покажа моите стикери от албума на Била, който е стикер албум Изобретение от природата. Мисля, че е така, защото го пише Изобретение от природата. Така. И нека започваме. Първият стикер, който ще ви покажа, аз сега ям шоколадов крем. Така, нека започваме. Първият стикер, който ще ви покажа, е този. Нямам да говоря, като показвам. Така, тук. Така, достатъчно много стикери. Много са просто... Не знам дали ще ви покажа всички. Този показах ли го? Мисля, че дам. Или пък не се дам. Още много стикери, просто няма как да ги покажа всички. Ето, този. И имам един, който е... който блести, иска да кажа, не който е. Така, ето го следващият ми. Много стикери, всъщност малко, не знам колко, просто са много. Така. Така. Ето следващият, този. Така. И сега не мога да ви покажа всички, просто имам още много, но не ми се изкарват. И като цяло това беше видеото. Довиждане! И кремът да ви кажа, довиждане.